Изключително ми е приятно отново да бъдем заедно през днешния ден. Много интересна тема съм подготвила днес. Нещо, което често ме питате. Един въпрос, който често ми задавате. Защо толкова често или все повече ми се налага да се разделям с важни хора в живота ми? Защо хора си тръгват от моя живот? Защо, усещайки как когато започвам да се променим и да се развивам, аз започвам като че ли да губя много важни и скъпи за мен хора. Интересно нещо е живота. Първото нещо, което е много важно да ти напомня, е, че в живота ни няма абсолютно нито един човек, който да е с нас от самото начало до самия край. Така е устроен живота, че ние преминаваме през него и срещаме безкрайно много и различни хора. Вървим по пътя на живота си, понякога минаваме през красиви долини и прохладни гори, друг път ни се налага да се катерим по много тежки терени, по големи и стръмни скали, понякога пропадаме надолу, понякога някое камъче ни подвежда и ние без да искаме се изпускаме. Много интересен е пътя, по който вървим. Има моменти, в които, когато вървим по пътя си, е слънчево, друг път вали дъжд, трети път има страхотни гръмотевици, понякога ни убие градушката буквално. Друг път имаме един много нежен, прохладен бриз, който буквално ни погалва, докато вървим по пътя си. Живота е цветен, нали? И всеки от нас минава през толкова различни етапи на живота си. И всеки различен етап от живота си, ние споделяме неминуемо с хора, които са около нас. Всеки един човек през живота си среща и общува и умения енергия, знания, подкрепа с безкрайно много хора. И за съжаление, така е устроен живота, че няма човек, който да бъде с нас от самото начало до самия му край. Хората, които са ни подкрепили в някакъв период в началото, след това не са сред нас, след това ние срещаме други хора, после ние сме подкрепа за други хора и така. Цялото това е един цикъл, точно като циклите на Луната, като циклите в Слънцето, като циклите в сезоните, които се променят един след друг. Обаче как се срещат хората? Как се намират хората? Много често сме чували тази реплика, че плюса и минуса се привличат. Обаче истината е на съвсем друго място. Хората се срещат и онова, което прави така, че хората да се срещат и да се привличат, е тяхната вибрационна честота. Тоест, хората, които срещаш в живота си, това са хора, които под някаква форма в определения момент на живота ти вибрират в една и съща вибрационна честота с теб. Във Вселената няма случайни срещи. Знам, че много често го казваме, срещнах случайно този човек, даже вие много често ми го казвате, дори тази сутрин ми го каза едно момиче, което когато водих дъщеря ми на училище и тя каза, не мога да повярвам, мислих си за вас и ви срещнах случайно. И след това самата тя каза, всъщност няма нищо случайно. Наистина няма нищо случайно. Живота ни среща с тези, с които си хармонираме вибрационно. В различни етапи от живота си, нашата вибрация се намира на различно място. Аз не казвам по-високо или по-ниско, но тя е на различно място. И затова във всеки един етап от живота си ние срещаме хора, които хармонират на съответната вибрационна частота, в която се намираме в момента. Изглежда и звучи много простичко и то е много простичко. Обаче оттам нататък започва усложняването, което се случва от самите нас. Защо толкова често казваме губим хора в живота си? Често, когато се видим и ме питате, често на наши академии, семинари и събития, ми задавате този въпрос. Защо губя хора в живота си? Особено в моментите ми казвате вие, когато усещам как започвам да се променям, когато усещам как така наистина живота ми започва да потръгва и точно в този момент като че ли аз губя важни за мен хора.
Обаче думата губя е изключително неточна. Всъщност, нищо не губиш. Ти никога не можеш да загубиш. Ти можеш само да спечелиш. Да, когато започнем да променяме своята вибрационна честота, онези хора, които са хармонирали на предишната ни вибрационна честота, имат два варианта. Или те трябва по някакъв начин лекичко да ни настигнат, или просто пътищата ни няма друг начин, освен да се разделят. Може би, ако тези хора ни завибрират по някакъв начин, дори не искам да използвам думата настигнат, защото в никакъв случай не казвам, че едните хора са долу, а другите са горе, че едните са ниско, а другите са високо. Просто това са различни вибрационни пластове. Аз мисля, че ти много добре улавяш това, за което ти казвам, защото съм уверена, че абсолютно със сигурност си минал през такива загуби на хора, които са ти били важни и ценни. Но нека да видим отново, да погледнем цялата тази среда, цялата тази ситуация от вибрационна гледна точка. Всеки човек в момента, в дадения период от живота си, той се намира на определено вибрационно място и съответно излъчва от себе си вибрационна честота. Вселената откликва на тази вибрационна честота и започва да му подава и да му изпраща хора, които да хармонират, които да партнират на тази вибрационна честота. Затова много често хората се събират заедно по интереси, по някакви неща, които ги вълнуват. Много често хората се събират по неща, срещу които се борят. Защото това е една и съща подобна близка вибрационна честота. Когато обаче един от тези хора, да приемем, че това е взаимоотношение между двама човека, независимо дали това са близки приятели, далечни приятели, дали това е взаимоотношение между мъж и жена, дали това е взаимоотношение на работник, работодател, на който и да е план от живота, на който и да е нюанс и аспект от живота, това е валидно. Когато един от двамата започне да променя своята вибрационна честота, независимо в каква посока, дали надолу или нагоре. Когато един от двамата промени своята вибрационна честота, има два варианта. Или той трябва да се върне обратно при първия, за да може да продължи комуникацията, или другия трябва да отиде малко по-на другото място, там където е отишъл първия, така че отново да има място за комуникация. Или казано с други думи, за да може двама човека да си партнират в живота и да минават заедно през живота или през някакви етапи от живота, е много важно те да вибрират в една и съща честота. Или казано с други думи, да гледат в една и съща посока. Или казано с най-точните думи, да се развиват паралелно. Това е единствената причина хората да се разделят. Те спират да се развиват паралелно. Много често единия дърпа много повече, отколкото другия. И когато единия е тук, а другия е тук, им се губи точката на сечение, точката, в която те имат нещо, с което да се докосват. Започват общите интереси да стават все по-малко, започват темите за разговор да стават все по-малко. Когато двама души не се развиват паралелно, тогава неминуемо те започват да живеят в различни вибрационни пластове или, както аз обичам да го наричам, в вибрационни различни светове. Защото има много различни вибрационни нива, светове, пластове и нюанси. Пак казвам, много е важно да направя оговорката. Тук изобщо не става въпрос за това, че единия е по-виш, а другия е по-ниш, единия стои по-високо, а другия е по-ниско. В никакъв случай не искам да кажа това, но двамата човека са спрели да се развиват паралелно. До момента, в който двамата човека се развиват паралелно, и обикновено така се случва в добрите връзки. Независимо, отново казвам, дали те са приятелски, дали те са на ниво работник-работодател, или са на ниво партньорски взаимоотношения мъж и жена, или мъж и мъж, или жена и жена, това няма никакво значение. Ако един от двамата човека спре да се развива заедно с другия, ако те спрат да се движат в една и съща посока, тогава неминуемо те започват да изгубват общият език един с друг. И тогава или единия трябва да отиде при другия, или другия трябва да отиде при първия,
Или, ако те останат така, онова, което остава, е просто те да поемат в различни посоки. И това, или поемането в различни посоки, е онова, за което вие много често ми казвате, защо губят толкова много хора. Нека сега обаче да погледнем и тази, и този нюанс от една различна вибрационна гледна точка. Мислиш ли, че губиш хора тогава, когато ти си променил своята вибрационна частота, тогава, когато ти си променил твоето излъчване и онова, което подаваш като сигнал към Вселената? Аз бих казала точно обратното, че това е момента, в който започваш да печелиш хора. Хора обаче, които отговарят на новата ти вибрационна позиция. Когато ти започнеш да излъчваш различна нова частота, точно такива хора ще започнеш да привличаш към себе си и точно такива хора ще започне да ти изпраща Вселената. Много често си мислим, че губим нещо, а всъщност се освобождава пространство така, че да дойде нещо, което да хармонира на новото място, на което се намираме. Много е интересна темата, нали? И всъщност, колко е простичко обяснението. Отново се връщаме на този фундаментален вселенски закон. Онова, което излъчваш от теб, е онова, което привличаш към себе си. Много често, когато човек започва да се развива, да се променя, когато става все по-добра своя версия на себе си, неминуемо той променя своята частота на вибрация. Когато промени своята частота на вибрация, някакви стари неща трябва да отпаднат. Някакви стари неща трябва да започнат да освобождават място на нови неща, които да навлизат в живота му. И точно тогава, когато си мислиш, че си загубил, може би, всъщност, Вселената ти отваря път, така че нещо истинско ново, онова, за което копнее сърцето ти, да навлезе в живота ти. Независимо дали става въпрос за по-добра работа, за по-хармоничен партньор, за по-добри и приятни приятелски взаимоотношения. Няма значение на кое ниво са тези и в кой аспект от живота ти са тези взаимоотношения. Във Вселената няма нищо, което да е случайно. Много често си мислим, че има някаква несправедливост, когато Вселената ни отнема някой човек, прави така, че пътищата ни да се разделят по някакъв начин. Но всъщност това е само, за да може да дойде нещо ново, нещо, което хармонира на новото ти аз. Защото във Вселената подобното привлича подобно. И много често, дори когато пътищата на двама души, които са в диаметрално противоположни вибрационни частоти, дори когато на такива хора в един момент пътищата се разделят, много често с времето другия човек започва отново да наваксва, започва отново да намества своята енергия. По някакви неведоми пътища той също намира подход към себе си, подход към вътрешното си аз, подход по който да започне да променя, да развива и еволюира себе си. И много често пътищата на такива хора отново се срещат след време. Така че знам колко е тежко да загубиш близък на сърцето ти човек, да усетиш как нямате какво да си кажете, да усетите как между вас започва да се случва една празнота, една пропаст, една липса на комуникация, като че ли започваш да усещаш как с човек, който ти е бил толкова близък, като че ли започвате да говорите на различни езици. И то е така. Вие говорите на различни езици, защото вие говорите от различна вибрационна позиция. Това е все едно единия да говори на японски, а другия да говори на италиански, например. Ако те не знаят общ език, или ако единия не знае езика на другия, те няма да има как да комуникират с силата на езика и вербализацията. Така че помисли върху това. Всеки път, когато усетиш тази празнота,
Разбира се, тук е много важно да направя едно уточнение. Това не означава с лека ръка да губим и да затриваме хора от живота си. В никакъв случай. Това въобще е последното нещо, което искам да кажа. Аз съм човек, който безкрайно много държи на хората около себе си, на хората, с които върви по пътя на живота, на хората, които са му подавали ръка, на хората, на които той е подавал ръка. Въобще, човешките взаимоотношения са едно от най-скъпоценните дарове, които имаме. Но има моменти, в които усещаш как стържат взаимоотношенията. И те не стържат от ден, два или месец. Те стържат от много, много дълго време. Тази възможност да комуникирате на един език започва все повече да намалява. Тази дупка между вас, това усещане за празнота, за едно безвъздушно пространство, започва все повече да се увеличава. Може би тогава е по-добре да позволим на човека да потърси своя път някъде другаде, да потърси своя човек някъде другаде, човек, който да хармонира на неговата вибрационна честота към момента. Прави ли ти впечатление колко много хората се разделят в момента? Колко много хора се разделят, близки приятели, дори такива, които са изпитани, приятелството им е изпитано през годините и през времето, партньори, които от дълго време живеят заедно. Точно това е причината. Те спират да се развиват паралелно. Когато двама души спрат да се развиват паралелно, когато двама души спрат да гледат в една посока, спрат да имат обща точка на сечение, тогава неминуемо, рано или късно, колкото и да се опитваме да сме се вкопчили в тази връзка, колкото и да се опитваме да я запазим, да я съхраним, да я задържим, да я обгрижваме, тя просто ще усещаме как се изплъзва все повече от пръстите ни. И може би тогава е времето да почувстваме, че този човек е добре да потърси пътя си на друго място. Работник, работодател, близък приятел, далечен приятел, познат или партньор в живота. Може би е време и за нас да потърсим, или по-точно не да потърсим, а да оставим вибрацията, да намери вибрацията. Затова има една много хубава мисъл на Руми. Онова, което търсиш, търси теб. Защото онова, което излъчваш от теб като търсене, като желание, като купнеш, като път, по който вървиш, е онова, което така или иначе ти привличаш в живота си. Подобното привлича подобно и в взаимоотношенията. Да, хора ще си тръгват от живота ти. Да, и това е съвсем нормално. Да, понякога хората спират да се развиват паралелно. Един избира един път, друг избира съвсем друг път. И това е съвсем нормално. По пътя на живота се случва и това. Пътищата на едни хора се събират, те вървят заедно известно време. Понякога един изостава, другия лекичко го дърпа. Понякога един я доста напредва, после другия леко го настига. Понякога пътя се разделя. Може би за да се срещне отново. Никой не знае. Но така или иначе, всяко нещо, което се случва, то има вибрационна основа. И ако един човек е в живота ти, то той по някакъв начин хармонира на излъчващата вибрация, която ти имаш в момента. Не губиш хора по пътя си, а ги печелиш. Да, понякога едни хора си тръгват от живота ни, но винаги в моменти, в които усещаш тази загуба, малко след това идва момента, в който ти откриваш нови хора, нови приятелства, нови взаимоотношения, които хармонират на твоето настояще аз. Случват се тези неща, да. Но колкото си казахме преди малко, че живеем във времена, в които хората се разделят, точно със същата сила можем да кажем и следното, че живеем във времена, в които хората се откриват. Живеем във времена, в които все повече хора се намират и си кликват, в които все повече хора намират смисъла, дълбокия смисъл, дълбокото удовлетворение от това да споделят времето, енергията, настроението си един с друг.
Така че, да, ще си тръгват хора от живота ти, но никога, никога от живота ти няма да си тръгнат хора, които вибрират в една частота с твоята в момента. Никога няма да загубиш хора, които хармонират на твоята вибрационна частота в момента. Ако ще си тръгнат хора, ако ще загубиш хора, то това ще са хора, с които вече имате диаметрално полюсна частота на вибрационно излъчване. Така е. Знам, че когато влезеш в темата и когато се замислиш по нея, истински ще осъзнаеш, че всъщност е точно така. Никога нищо не губиш. Винаги, може би, енергията, Вселената, самия ти с твоята вибрация, която излъчваш от теб, започваш да отваряш пространство и ти го правиш абсолютно неосъзнато, ненарочно, но започваш да отваряш пространство така, че новите неща, които хармонират на твоето ново аз, да дойдат в живота ти. Може би това е новата работа, може би за това имаш прекалено големи търкания на настоящата ти работа, защото ти вече се намираш на различна вибрационна частота, а настоящата ти работа се намира на различна вибрационна частота и може би е време да поемете в различни посоки, така че твоя настоящ работодател да открие човек, който хармонира на неговата вибрационна частота и ти да откриеш ново работно място, нови колеги, които да хармонират на новата ти вибрационна частота. Същото важи за всички други видове взаимоотношения, които имаме така или иначе в ежедневието. Аз ти предлагам обаче сега да се усмихнеш, да оставиш слънцето в теб да заговори през сърцето ти. Да оставиш усмивката да заговори през сърцето ти. Да позволиш на усмивката да заговори през очите ти. Защото когато встъпиш в деня и когато се движиш през деня, през високочастотната вибрационна същност, тогава това, което ще привлечеш в твоя ден, са високовибрационни хора, случки, събития, неща, които да изживееш и които да хармонират на това, което излъчваш от теб. Затова съм уверена, че след като сме започнали, сме положили това прекрасно начало на днешния ден, съм уверена, че от позицията на в момента, вибрацията, която излъчваш от себе си, ще имаш един меден, вълшебен, магичен, дъгичен, истински прекрасен ден, защото как да не ти напомня, че колкото повече променяш и развиваш себе си, колкото повече стъпка по стъпка еволюираш твоята вътрешна същност, толкова по-прекрасен ще ти се показва живота, защото ти ставаш все по-прекрасен отвътре. Нека да е вълшебен денят и до скоро!